На необичайна гледка се натъкнаха жителите и гостите на Калифорния. Огромно стадо дълфини доближи и бреговете край Лагуна Бич. Според очевидци, морските бозайници били около 1000, което се смята за изключително рядко явление. Обикновено в този район рядко се забелязват повече от 20-тина. Делфините живеят в малки групи, но има случаи, когато се събират по стотици или дори няколко хиляди на едно място в търсене на храна.